Добро утро. Хора, снимам от дигиталната камера. Изглежда ужасно. Обаче нямам памет на телефона, така че продължавам с тая камера. Така че не ме интересува как изглеждам, как изглежда тук всичко. Искам просто да снимам влогма, защото съм си обещал. Така че започваме. Добро утро от 1 декември. В момента отивам на фризьор, защото със сигурност имам нужда. Пък и как съм спал, просто един път Боби ме чака, закъснявам, успах се, така че направо тръгвам. Тук е много кропнато, изглежда много зле. Това е положението. Сложих си шапка, защото няма как да съм без шапка. Видяхте ми със сигурност косата. Не знам, аз направо тръгвам на тичане. Добре, че е тук до нас. Трябва да снимам така. What the fuck? Ужасно изглежда, хора. И даже само гледам тук отгоре, трябва да гледам тук долу всъщност. Това е положението. Сено снимам с таблет. Язък, че снима 4К. Боби ме чака отвънка. Направо ми е много грешче. Закъснех с 20 минути, обаче се успах. Сори. Боби, извинявай, че се забавих. Ма сега те покажа, снимам влог. Здравейте. Ако се видиш. Няма как. Как се вика? Исото ти е малко. На автоматично е. Здравейте, приятели. Знаеш, им казах, че нормално, че ки закъсняваме и че ми се спи при положение, че 4 часа ден в Макдоналдс. Кога? Аз не съм ял, де. Аз не ядох. Абе, това не е GoPro, това е дигитална камера, обаче нямам памет на телефон и трябва да снимам с нея. Почваме най-добрия барбар. Това такива използваш ли да го сложа така отгоре? Че е много мръсен кадър, фаше. Тут направим с статив от джамбо, кажи ми. С статив от джамбо. Айде, видя. Мале, погледни ми косата. Ти не можеш да го срещаш, да? Знаеш как? Значи, искам да си... То път е пак яко. Знаеш как? Не. Как бе преди, тук от сърнина постригваше късно, помниш ли? Линията си ga искам задължително, пък линията и веждата ми отине е била цепена от 5 месеца. Добре, значи. То обем, махаме. Махам го задължително. Трябва да ми късото на степени тук е от тук, като ти почнеш до кожа, сечеш тук е малко. Това не оставаме ли така? Да, отгоре си поставяме. Пускаш се, нали? Да. Пускаме с Боби, пускаме такива. Пускаме. A few moments later. Отказ сложи случаите, човека ти имаш. Най-добрия. Хора, готов съм. Боб просто ме посижа. Мале, един път чакате да стана срещу слънцето така, ами нищо не виждам. На камерата снима ужасно, хора, обаче това е положението. Просто нямам памет на телефона, няма как да снимам, трябва да си пазя памет и за Лондон малко, защото аз все още не съм ви казал, обаче утре тръгваме за Лондон. Не съм качвал видео от близо 5 месеца, обаче сега почвам с влогмаса, имам 5 снимани видеа, които не са обработени, защото разбира се ме мързи. Обаче вече няма мързешка. Обработвам, качвам и това е. Направо не мога да повярвам, че 25 дена трябва да снимам 25 клипчица. Боже мили, човек, отварям другата врата. Чули ме? Чух иначе. Имам влог. Верно ли? Да. Ама, да, малко по-нагоре, да се види. Да, сори. Позволено ли да те снимам? Разбира се. Човек, снимам всеки ден влог. Влогмас? Влогмас, да. Много 25 яко. дена. Изглежда много странно, нямам памет на телефона. Записва. Ето, приятели, тук с Панчо. Мислим giveaway-а. Измислихме го, ChatGPT го измисли. Да живее ChatGPT, който ни помага във всеки един удобен момент. Верно е. Значи, сега ще изчакам. Така се реже аз от кадър. Лути е така на 4К човек и е кропнато много.
Така, сега след като сме измислили текста за giveaway, Панчо трябва да отиде да оправи снимките, да ми ги изпрати, да ги видя, да ги харесаме, да ги качи. И нямам търпение просто да си видя вече поста вътре в профила. Това е към 6:30. Ето го Панчо. 6 часа. Ма истории както винаги. Ние тук си работиме. Изобщо ме бива иначе във влоговете. Не, напротив. Много ме е срам. И мен, не ми гледай, че съм кадърно. Хора, вече съм тук пред студиото. Чакам едни клиенти да дойдат да направим коледни снимки. Чакайте да светна. Трябва да отида да си купа зарядно, защото снощи моето гръмна и буквално имах проблеми с него. Снимам, отиваме за зарядно. Хора, приключих снимките, обаче забравих да ви снимам, но нищо. Отивам да си купа кабел и ще се включа после. Искам да видите как съм се натоварил. Нямаше оригинален, затова си взех някакъв менталяв, сигурно 100%. Сега се прибирам в къщи и почвам да си оправям багажа, понеже след един час някъде с Боби тръгваме за София. Той ще ме закара до там, ще остана при Мартина и на сутринта фащаме си самолета и заминаваме. Хора, прибрах се. Сега започвам с оправянето на багажа. Много ме мързи, хора, обаче трябва да започна да си оправям багажа, защото имам половин час да си изкъпа и да си оправя багажа. Започвам. Оправих си багажа, всичко ми е тук отзад. Чакам Боби да дойде да ме вземе и да тръгваме за София. Да отива на протеста, обаче аз отивам при Мартина. Скучно ми е вече. Всичко съм направил лудница. Всичко съм направил навсекъде портал. Нищо не се вижда, обаче чакам Боби. Много е тъмно. Като кратер. Това само в България може да се случи и да го видиш. Айде бе, Бобче! Айде бе, Панче бе! Ще оправиш бе? Що става? Чекам те! Чекам те, вика. Аз имам влог. Реши да снимаш верно влог? Да. Чекай тогава. Отиваме ли на протесто? Даже още една шапка и за теб съм взел. Верно ли? Да бе. Няма ръкавици съм ти взел. Виж? Не. Нарочно ги служих. Не. Да знаеш? Не. Я. Боби, ти помниш ли какво видео си ми обещал? Помниш ли? Какво? Да караме в една посока. Да. Така че ще го направим някога. От Петри. От София. Не знам. Ако искаш от тя става, че се стиза, мога да върна. Не, благодаря. Утре бегаме сутринта на Лондон с Мартина. И двамата ли ги отивате? Да. Аз не знаеш, че ги отивате. Само вие двамата ли сте? Не, едни други приятелчета. Вече сме в София. 9:30 е. Обаче пак сме тука. Хора, заебвам Боби да си отива на протесто. Стана много късно. Не съм си оправил с Мартина Куфаро. Така че няма да успя, влого не е обработен. Така че имам много работа. Имам страхотно съм сигури. В момента съм сам тук. Боже, има камера. Напиках се, хора, напиках се. На 11 етаж тук. Ужас. Направо си влизам. Съм си софиянец. A few moments later. Хора, включвам се от телефона. Дойдехме на протеста за малко, обаче вече няма толкова хора. Мале. Хора, вече се прибираме. Станахме свидетели на някакви неща. Накане оглави. Подсъднахме с 5 кг. Подсъднахме с 5 кг, какахме като малумни. Обаче това е. Дай да го кажем. Ръцете малко. Не, кажи. Как беше?
Забъркаха се с грешното поколение. Ура, вече се прибрахме. В момента почвам да монтирам влога и ще се видим направо утре. Монтирам влога, качвам го и си лягам. Така че беше дълъг ден. Гладно съм. Добре, лека от нас и до утре.